Напишете в коментарите, ама да е така с ръка на сърцето. Колко вода пиете на ден? Това не е за мен, хора. Това си е за вас. На теория всичко знаят. На практика много малко го спазват. Кое е това нещо? Това е приема на вода. Хора, поне 2 литра вода трябва да се приемат на ден, за да организма да се чисти там излишните работи, да си функционира добре, бъбреци, метаболизъм, температура, всичко, много неща. Водата е просто едно злато. Още от едно време, когато хората са тръгнали по земите, са правили къщи, правили са палатки, правили са заслони, точно покрай реките. Защо? Защото без вода какво става? Няма живот. А в днешното време всичко е пренаситено. Има сокове, има безалкохолни, фрешове. Да, те съдържат вода, обаче не са точно тази вода, която трябва да приема организма ни. И какво става? Става на дехидратация, постоянна системна дехидратация и организмът се затлача. После чудиме, що имаме болести, защо това, защо това. Пикоча киселина, холестерол, кръвно, високо кръвно и още ред причини и следствия от това нещо. Така че 2 литра вода. Не може да изпиеш 2 литра вода. Ти ако не можеш да изпиеш 2 литра вода, как ще живееш един пълноценен живот? А не е хубавото нещо да си здрав. Обаче много малко хора го оценяват това нещо. Вече когато имаш проблеми, тогава викаш, едно време, ако знаех, че това нещо може да се оправи, щях да направя това. Замислете се малко. Явно проблемът е много сериозен. Сериозен е, защото много малко хора си дават сметка, че това е живот. Водата е живот. Една проста поговорка. Обаче в простите неща винаги има голям смисъл. Ние сме 70% вода. И с годините, колкото по-голям ставаш, толкова по-водата бяга от нас. Защо е така? Защото не се приема. А когато си с наднормено тегло, имаш проблеми, това е ясен сигнал, че ти си просто дехидратиран. Как да го провериш това нещо? Просто като ходиш по малка нужда, урената ти е тъмна, това е ясен знак, че си дехидратиран. Гладно ти е. Ядеш и след 20 минути си гладен. Това също е сигнал, че ти се пие вода, обаче повечето хора мислят, че си гладен. Така че не пренебрегвай тия неща, които организмът ти подсказва. Да, и чета в коментарите, човек. Знаеш какво става? Защо трябва да пия толкова вода? Това чая ли го изисква? Не, самият организъм ти го изисква. Ти ако не пиеш 2 литра вода, ти си просто, не знам, няма смисъл да гледаш това видео. По-добре не го гледай, няма смисъл. Да, защото водата играе във всички функции и изпълнява такава хубава роля в организма ти, че няма на къде просто. Без вода няма живот. Това е просто. Запомнете го. Едно просто правило. И колко вода трябва да пиеш? Ако си 100 кг, 30 мл на 1 кг. Сметнете го. 30 литра на 1 кг. Ако тежиш 100 кг, по 30 мл колко? Не знам. Сметнете го. Чета коментарите, много хора ме питат, защо толкова много вода? Чаят ли го изисква? Не е чаят. Самият организъм му трябва минимум 2 литра вода на ден. Защото всички функции в организма са свързани с вода. Тя участва в метаболитния процес, в охлаждането и още доста процеси. Обаче когато няма достатъчно количество вода, какво става? Дехидратация.
една системна дехидратация. И оттам почват болести, висока пикоча киселина, висок холестерол. А простата формулата е ясна. 30 мл на 1 кг тегло. Сметнете си. И си пийте повече водичка. Ето е така, едно шишенце. Ако не можете 2 литра, пробайте с литър, литър и половина и увеличавайте всяка седмица. Напишете в коментарите, ама да е така с ръка на сърцето. Колко вода пиете на ден? Това не е за мен, хора. Това си е за вас.